Здравейте, прекрасни! В тази кратка тренировка ще направим активация на дълбокия корем, което позволява възстановяването след раждането, прибирането на корема и изглаждането, стягането на коремната стена. И сега ще започнем с няколко дълбоки вдишвания, така че следим гърдите да не се издуват напред, а правим 360 градусово дишане и започваме с вдишване и издишване, като активираме тазовото дъно с това. Вдишваме отново, разпределяме целия въздух в гръдния кош настрани и назад. Без да повдигаме раменете, без да издуваме гърдите напред. И издишваме с контракция в тазовото дъно. Излиза въздуха от корема. И вдишваме. Сега с издишването си представяме, че вдигаме цепа на тесни дънки и си гълтаме корема навътре. Чудесно! За първото упражнение заставаме на ръце и колене. Ръцете падат точно под раменете, коленете под хълбоците. Имаме вдишване и на издишването леко повдигаме нагоре гръбнака към тавана и гълтаме корема навътре, отново както правихме преди малко с вдигането на цепа, заедно с контракцията в тазовото дъно. И имаме вдишване и издишване. Вдишване и издишване. Вдишване. Издишване. Последно. Чудесно. От тук лягаме на пода по гръб с коленете свити, на петата да бъде на една ръка разстояние. И започваме с леки наклони в таза. При вдишването отпускаме таза, леко повдигаме коремчето, без като следим ребрата да не щъркват прекалено. Имаме вдишване и с издишването повдигаме опашната кост леко нагоре. Тоест активираме по този начин тазовото дъно и слагаме ръцете във вътрешната част до хълбока, за да усещаме стягането на дълбокия корем. Така. Имаме вдишване, издишване с повдигане на опашната кост, вдишване, издишване. Вдишване без да издуваме ребрата нагоре, а настрани и назад разпределяме въздуха. Издишваме. С издишването издишваме въздуха от ребрата, те се прибират навътре от корема и леко повдигаме опашната кост, така че и става активация в тазовото дъно и в дълбокия корем. Тук с пръстите искам да усещате как се активира и се стяга. Имаме вдишване, издишване. Вдишване, издишване. Вдишване, издишване. Вдишване, издишване. Вдишваме, издишваме. И последно вдишваме, издишваме. Чудесно! Тук остава кръста в контакт с пода, остават ръцете във вътрешната част до хълбочните стави, за да усещаме активацията в корема. С издишването имаме повдигане на коляното нагоре. Ляво и дясно редуваме. Започваме с вдишване. Разширяваме гърдите и издишваме. Вдишваме, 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 издишваме. И последно вдишваме, издишваме. Чудесно! Вдигаме коленете горе, който е с диастаза. Краката могат да останат на пода. Това е модификация за диастаза. И имаме с ръцете горе до
докосване на пръстите и връщане. 1, издишваме нагоре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме ръцете на пода и имаме пулсации нагоре и надолу. Повтарям, който е с диастаза, краката остават долу. И имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудесно. И за последно ще направим няколко повдигания на таза нагоре, като едновременно с това следим тазовото дъно да се стяга горе и опашната кост да бъде леко повдигната нагоре, така че да имаме правилна стойка и правилна активация. Ръцете остават на корема и имаме издишване горе, вдишване долу. Започваме с едно вдишване, без да издуваме ребрата. 2, горе. Вдишваме долу 1, издишваме горе 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Сещайте как се стяга ниско долната част. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме горе. Вдишваме, издишваме и последно вдишваме и издишваме. Така, обръщаме се леко бавно на една страна и се изправяме. Това беше кратка тренировка за активиране на тазово дъно, на дълбок корем, която е подходяща за възстановяване след раждане, за дамите, които са родили наскоро, например 6-8 седмици след нормално раждане и минимум 8 седмици след секцио. Ако имате по-голяма диастаза, моля ви, консултирайте се с лекар, с специалист, които да ви дадат правилната насока специално за вас и за вашето тяло. Ако ви хареса тренировката, която съм направила, абонирайте се за канала ми и ще се видим в следващото видео.